Какво ми носите, господа? Добре дошли. Добре заварили. Всеки носи нещо, а сега са ми гости. Данчо Колев, актьор. Ник Станчев, режисьор. И Тодор Парпулов, актьор. Носят ни една радостна новина, една премиера на един филм, която мина. Данчо, кой ще започне първи? Според мен режисьора трябва да започне първи. Благодаря ти, Данчо. Може ли, преди да започне режисьора, да пуснем трейлер, ли се казва на чуж език? Господин режисьор, как е на български? Трейлер, тизър, трейлер, ако е по-дълъг, над 2 минути. Добре, пускаме това, за което ще говорим след малко. Колеги, ако обичате, трейлера. Време е душата да се прероди. Новият ти облик усещам вече в тебе. Буди. Кой кара? Този остров Намерихме го! е домът на богинята. Това място може да се намери само ако човек се загуби. Бендида. Не сме сами на острова. Просто смъртни хора са акостирали с кораб. Трябва да ги проучим. Трябва да направи нещо. Те вече може да проучват нас. При всяко положение трябва да сме готови. За отбрана. Бъдете очите на Бендида. Елмар има толкова много пари. Вие от колко време познавате господин Елмар? Той търси нещо изключително рядко. Дори безценно. За магия ли говориш, бе, еретик? Има ли селища? Има едно. Ще го заобиколили. Няма как да го заобиколим. Значи да се подготвим за битка. Какво правите тук? Вие какво искате? Нямате място тук. Дано твоята богиня ти прости за това, което ще се случи. Тя никога няма да ми прости. Защо си избрала да се върнеш? И то не сама. Защото искам да взема някого обратно с мен. Ще ги накарам да се махнат. Не! Но вечен цикъл и кръговрат. Господи, прости ми. Човекът, природата и животните са едно цяло. Как е възможно да контролирате слънцето и да влизате в чужди умове? Доста пари продължи, Омар. С тях ще живеем като крале. Ние сме всичко свещено и красиво. За разлика от тях, Бендида не наказва. Тя е справедлива. Няма да има повече сълзи. Мисля, че е крайно време и аз да получа това, за което съм дошъл. Шанс ми дайте да поправя грешката и да ги унищожа. Ние сме част от вечността и сега искате да ни отнемете? Изгледахме го, децата на Бендида, как се стигна до премиерата. Преди това сценарий, кой, как. Давам думата на Ник. Ние започнахме по това време преди 2 години. Продуцентите имат тяхна детска школа и те имаха голямата амбиция децата, които завършват школата, да бъдат в пълнометражен игрален филм. И съответно така се свързаха с мене с идеята да напиша сценария и да го режисирам филма. Като трудната задача беше да вкарам всички деца по начин, по който хем да им мотива, хем да им пасват ролите и хем да бъдат удовлетворени от това, че са били в даден курс и процес и ще се видят на голям екран. Както знаем, сценарий не се пише по принцип по хора и актьори, което беше най-голямото предизвикателство. Съответно, те ми дадаха насоки какви неща може да ползваме, какви локации може да имаме, като възможността да имаме кораби от 15 век, да снимаме в Шумен. И аз така си викам, що пък да не е приключенско фентази. Защото не ми се искаше да е нещо, което е битово. Тоест, желанието ми беше, когато млади хора, деца и родители отидат да видят наши български деца, да ги видят те в една приказна атмосфера и да се замечтаят с тях, понеже някои от персонажите имат свръхестествени сили. И съответно, продуцентите ни Албена и Любо харесаха сценарий идеята и решихме да скочим така в това доста смело начинание.
Добре, има и ефекти тук. Видях доста. Екипа как се сформира? Сценария вие пишете. Да. Правите го, одобрявате го, започвате да набирате вече подходящи актьори. Данчо игра главна роля. Тогава даже си комуникирахме. Пращаше снимки от кораба. Как събрахте екипа, примерно, и вас как ви поканиха? Ролите как разпределихте? Значи ние направихме кастинг, като те и двамата присъстваха на кастинга няколко кръга, като в самия кастинг аз държах в един от кръговете да вземеме и костюмите от киноцентър Бояна, за да мога да видя как ми изглеждат персонажите, освен като игра и като цялостна визия и как помежду си стоят заедно. И ние ги бяхме свели до 3 конфигурации на екипаж пиратския, защото децата са неоспорими като участие. И така усетихме най-добрата симбиоза и накрая решихме, че въпросният ансамбъл и тези двама прекрасни господа пасват идеално на идеята. А екипът беше събран и от продуцентска страна, от тяхна представа с кои хора искат да работят. И аз съм предлагал хора, които смятам, че са за тази работа и така се оформи цялото нещо. Добре, Данчо. Аз бих казал, по най-непопулярния начин за киното беше чрез кастинг. Никога не се случва. Защото никога не се случва. Всъщност, интересното при мен беше, че аз видях една обява за кастинг, явих се, но се явих за друга роля. За ролята на Фружин, след което всъщност може би Ник ме хареса за нещо повече от ролята на Фружин и така казвам, защо да се пробваш и за това. И в крайна сметка, всъщност, по този начин, чрез няколко друга проби, стигнах до ролята на Елмар, която е, може би, една от основните роли в филма. Какво се разказва във филма, без да издавате тайни, защото ние вече говорим за него, но зрителите, които не са гледали, те първа сигурно ще го гледат. Премиерата беше миналата седмица или кога. Нищо. Децата, фантазията, слънцето, истините. Накратко, това е една държава, в която живеят деца ли на един остров или... Да, точно така. Това е остров, в който живеят само деца и е създаден от богинята Бендида. А ние сме бивши пирати, които, нали, екипажа на кораба и сме наети от Елмар, в случая Данчо. Но този престъпник, да. Защото е събрал информация, че там има нещо. Че там има нещо и че има някакъв остров, който се появява в определено време от как беше точно изгрева на слънцето. Да, всъщност, извиняйте, то ще... Децата, контролирайки слънцето, имат мисията да го пазят от останалия свят. Незабележим. И е скрит, реално погледнато, но те имат на тяхния кораб на жена, която е единствената, която успява да избяга от този остров. И съответно Елмар е наел, за да може да разбере къде и как да стигне до това място. И това, което беше интересно за мен е, че аз трябваше да управлявам кораба. Имах няколко часа само да ме обучат, защото по време на снимките истински екипаж, истински екипаж се местише на друг кораб. И нас ни оставяха сами на този. И аз бях на руля, и аз бях човека, който го контролираше. На пътствията бяха 1-2 часа ми обясниха, само че трябва да го насочвам носа срещу вълните. В противен случай вълнението става много силно и хапчетата не действаха. Добре, премиерата ми. Децата какво казват, когато се гледаха? За първи път явно се гледат в игрален филм. Да, децата са много щастливи и много възхитени, което и нас, и мене респективно ме прави още повече щастлив, защото в крайна сметка тяхното удовлетворение е най-голямата награда. Те като го гледаха, сякаш го съпреживяваха наново, понеже те не могат да си представят, докато го снимаш, четейки го после как ще изглежда. И те попаднаха в едно състояние на работа, защото това е едно от малкото почти единствената професия в света, в която ти мога да си на 8-9 години, но да си на работа. И не им беше много лесно, защото все пак баланса между дисциплина и добре свършени задачи не е много лесен. За тях всичко е игра, а пък за нас е
много тежък процес. И всъщност накрая те така доста бяха дори впечатлени. Връщахте ли ги много за втори дубъл, трети? Не само ги връщах, аз дори имах един момент, който не съм вярвал, че мога да се скарам на 7-годишно дете и да го изгоня от терен, нали? Защото просто нали, те са деца и играят си, само че аз искам нещата да бъдат много сериозни и педантични. И така имаше моменти, които им се взе вниманието. Все пак това е някаква форма на възпитание. Те попадат на лагер, в който няма мама и татко, цял снимачен екип и хора, които отговарят за тях, но не е като да си с родители. Но много бързо така разбраха и дори на следващите дни започнаха да стоят до монитора, да гледат как стават кадрите. На режисьорския стол си седяха, така, даже някои от тях така изказаха желанието, че актьорското майсторство е хубаво нещо, но по-добре е по-готин режисьор да си. Да си седнеш, да гледаш. Така че те си харесаха определени звена и функции, които в живота биха изпълнявали. Имаше ли после родителски протести или вие защо така моето дете, нали? Не са се оплаквали. Даже аз искам да позова родителите, защото те, освен че така се довериха на целия процес и подкрепиха процеса, имахме един момент, в който е много трудно да вземеш така, да имаш възможността да снимаш нощни снимки. Понеже ритуала, в който Бенди да изпълнява определените магии, е вечерно време. И в киното ти можеш да направиш с ефекти ден за нощ, но първо е доста сложно, второ не е позитивно за продукцията. И понеже определените възрасти по нали, така, закони, правила имат по-малки часове да снимат, нали, по 3-4 часа. И ние за да влезем и в това, и да е вечерен период, а те никога не са оставали да не спят. Те ни помогнаха много и с това родителите, самите деца много смело издържаха и такъв тип моменти, период. Тръгва по екраните сега. Да, всъщност от 7 март вече е на екраните, след големия екран. Надяваме се да се задържи по-дълго, това зависи от зрителите. И със сигурност това, което мога да кажа, тъй като вече и аз на премиерата успях да изгледам филма, е нещо, което е интересно, нещо, което е ново, нещо, което е различно и според мен е нещо, което зрителите със сигурност ще изпитат голямо удоволствие, докато гледат. То всички сме деца, нали? Само физически изглеждаме по друг начин. Такива, но си имаме мечти, фантазии си имам. Значи това е филм за едно цяло семейство да отиде, да седне, да гледа. Няма възрастова граница. Не, няма възрастова граница. В смисъл, всяка възраст може да открие нещо различно във филма. Не е казано, че дори само възрастни могат да отидат да го гледат. Както Карибски пирати е филм за всички възрасти, така и този филм е филм за всички възрасти и всеки може да открие нещо, което да го докосне. 2 години. С колко камери, ако не е тайна, поне 3? С 2 камери и 2 технически снимачни екипа, защото снимачният период горе-долу беше месец, заедно с почивките. Това са, да кажем, 25-6 дена, 5 дена във Варна и 3 седмици в Шумен. И ни беше ясно, че и с деца, а и филма е доста ансамбълен. Вътре има близо 30 деца, разбира се, в различна тежина на роли, от главни към епизодични, плюс зрелите актьори, плюс това, че филма е сигурно 95% екстериор. Почти няма вътрешни сцени. Имаме сцени с коне, с кораби, с битки. И това е тежък процес. И ако не беше с 2 екипа и 2 камери, много трудно щяхме да влеземе в времето. Монтаж. Монтажа също не е шега. Да, доста време отне монтажа, плюс това, както и ти си забелязал, и визуалните ефекти, които те не са прекалени, но са достатъчни издържани, за да може да оправдае фентазито в приключенския така аспект. Като за България деца в приключенско фентази е иновация, може да го наречеме. Рядко срещан жанр. Ние като цяло тук... И аз лично като режисьор имам едно усещане, че ние искаме да преследваме големите западни филми, да мечтаеме като тях, само че нямаме възможностите да сме на това ниво. Но това не ни пречи да опитваме. И някой ден ще ни се получи
доста добре. Като смятам, че с нашия филм доста достойно се представяме в момента в кината и пред хората. Имаш ли промяна в движение на сценария? Айде, на реплики 100%, сигурен съм, дори да ми кажете не, но нещо сте променили. Все пак е процес. Процеса и в процеса, Данчо, кажи. Ние с Ник имахме много безсънни нощи, в които сме коментирали страшно много сценария по това как да реагираме на една и друга ситуация, защото по време на снимачния процес имахме доста предизвикателства, които трябваше да решим и мисля, че доста добре се справихме екипно с него в тая посока. Всичко ни през тия 3 седмици, в които снимахме в Шумен, беше един непрестанен брейнсторминг, едно непрестанно мислене как да направим нещата, така че филма да се получи максимално добре, да изгледат всички линии, които той е замислил оригинално в сценария и да решим едно или друго предизвикателство, което възникваше по време на снимачния процес. Дали ще е свързано с локация, дали ще е свързано с това, че нямаме едно или друго дете в момента, тъй като часовете, както коментирахме, са нещо, на което трябва да се опрем. Така че беше доста забавно и интересно като процес. Няма какво повече да ви разпитвам. Трябва да се гледа този филм и ви благодаря, че бяхме заедно. Успех, а най-важното е, че нашите деца ще гледат наши деца, които осъществяват мечтите им и сигурно някои от тези млади ще станат актьори в бъдеще или режисьори, което е по-лесно. Аз вярвам, че ще има такъв процент от тях, които те се и влюбиха в самото изкуство. Но може би е важно да се каже, че детски филм и филм с деца са две различни неща. Тоест, това беше един много така, как се казва, сериозен спор по време на снимките. Дали правим детски филм или правим филм с деца, като по мое мнение всъщност по-скоро е второто. Филм с участието на деца, но той е за абсолютно всички възрасти и всеки може да види нещо различно в него. Благодаря ви. Успех. Ние благодарим. Ще се гледа. Уважаеми зрители, Данчо Колев, Ник Станчев, режисьора Тодор Парпулов с един невероятен филм за малки и големи. Благодаря ви и успех. Мерси. Благодарим и ние.